91-а позиция заема България по свобода на словото в класацията на Репортери без граници. За последен път страната ни е била под 100-ното място през 2013 година. Тогава България е заемала 87-о място. От класацията е видно, че най-престижната ни позиция е била през 2003 година, когато според проучването страната ни е на 34-то място по свобода на словото, а през 2016 година сме били на 113-то. Индексът, който всяка година оценява свободата на словото в 180 държави и територии, показва двойно нарастване на поляризацията, съчетано с информационен хаос в света. Тази медийна поляризация води до увеличаване на разделението вътре в държавите, но и между държавите според организацията. Китай и нейното 175-то място остава един от най-репресивните автократични режими, който използва законодателен арсенал, за да ограничава народа си и да го откъсва от останалия свят. В Съединените щати медийната поляризация подхранва социалното разделение и страната е класирана на 42-о място. Първите три места в класацията заема Северното трио, Норвегия, Дания и Швеция. Заради убийството на криминалния репортер Йоргос Карайвас през април 2021 година, Гърция пада от 70-то до 108-о място. Тя измества България и става последна в Европейския съюз в класацията.